близо 15 милиона души по света говорят български език. Това става ясно от нова карта, изработена от учени от Института по български език при Българска академия на науките. Картата на българския език на ново място по света е най-новото издание, което в Института за български език излезе буквално преди по-малко от месец. Трябва да кажа, между другото, че тиража приключи и сега ще подготвим втори. Тази карта е едно своеобразно продължение на една друга карта, която в института и в секцията за българска диалектология и лингвистична география беше изработена преди 2 години. И това е картата на диалектната делитба на български език. Нея може да я видите тук на екран, по простата причина, че тя съществува в интернет като интерактивна карта, което означава, че тя говори. И действително, когато тя се появи преди 2 години и заговори, всички медии и широката ни общественост прояви изключително голям интерес. Затова, защото на тази карта има символи като микрофончета, които когато се натиснат, веднага автентичния диалект, характерен за региона, може да се чуе. Около 7 милиона са българите в рамките на държавните ни граници. Още около 3 милиона са в околностите на нашето землище и това са западните покрайнини, българоязичните в Република Македония, в Егейска Македония, в Одринска Тракия вече по-малко и разбира се тук в Западна Тракия, както и малко в Северна Добруджа. Та към тези 3 плюс 7 милиона прибавяме още 5. Те са вече българите на ново място по света или българоязичните на ново място по света. Сами разбирате, че става дума за преселниците ни навсякъде по всички континенти, които и в по-старо, и в по-ново време са напуснали пределите на България по едни или други причини. Казвам по едни или други, защото тия причини са били или икономически, или политически, а преселенията са стари и нови. И сега ще преминем към тази карта на български език на ново място по света, която, както всички добре разбирате, представлява естественото продължение на първата, която вие видяхте. Броят на преселническите вълни подхранва запазването на български език. Има, разбира се, и много други фактори, които го подхранват, защото езика има поколенчески характер. Това означава, че около първото поколение той се пази много добре. У второто вече започва да е в отстъпление, става дума за децата на родителите преселници, а от третото има опасност да се превърне само в един по-далечен семейен спомен. И тук много голяма роля играят поддържащите езика институции. Става дума за различните сдружения на българите в чужбина, за асоциациите, за клубовете по интереси, за българските училища, за българските църковни общини, за българските църкви, защото такива има най-малко. И разбира се за българските медии, които в началото са били преди всичко печатни, но напоследък изобилства от интернет медии на българи навсякъде по света, от които можем да научим много за общностния живот на тези хора, за проблемите, които имат те. Учили интересът на институциите към българите извън България не е такъв, какъвто би се искало на тези хора, а вероятно колкото би ни се искало и на нас като общество, защото ако идеята е реинтеграция на диаспората, т.е. да си върнем тези хора към тях, трябва най-малкото в началото да изпитваме известно любопитство към начина, по който живеят те, към проблемите, които имат и, разбира се, да осъществяваме обратната връзка с това, което би могла да им предложи държавата.
Оказва се, българите са много по-привързани към България, когато са далеч от нея. Това е една тъжна статистика, но вероятно фактори като носталгията и други подобни играят своята роля и обясняват това. Да се върна още малко върху картата и върху различните преселения, защото имаме огромни диаспори, като една от тези много големи диаспори се намира и тя е стара в Бесарабия. Това са така наречените бесарабски българи в Украина и Молдова, които се изселват по различно време още през 19 век. Това са обикновено българите от Източна България, които тръгват след неуспешните руско-турски войни, след обозите на руските войски. И от Сливенско и Ямболско буквално цели български села се изселват в Бесарабия, в Украина и Молдова. Заселвайки се там, те запазват името на селото. Има твърдица и до ден днешен в Сливенско, има твърдица в Бесарабия. Има кортен в Сливенско, има кирютня, това са потомците на кортенци в Бесарабия. Тези хора са изключително големи патриоти, те пазят езика, пазят народните песни, традиции, обичаи, разбира се, училище, признати са за национално малцинство, имат свой представител в парламента, така че от тази гледна точка те са добре представени, но изпитват огромно желание да бъдат припознати от българската държава, по-скоро не да им се дава гражданство, защото това според мен лично не е подарък, по-скоро да им се възстановява гражданство, защото те са потомци на българи, които са избягали по силата на сложната си икономическа и политическа съдба. В област Кук в щата Илинойс. Българският език в последно време от 2005 година, според данни на Държавната агенция за българите в чужбина, е официален език на данъчната администрация. Тоест българин там би могъл да отиде и да си плати данъците на български език, всъщност ползвайки услуги на български език. Вероятно това се прави, защото данъчните служби искат да си приберат всички възможни дължими суми и защото, разбира се, българите в щата Илинойс са изключително много, там и Чикаго, с най-голямата българска диаспора, с много български училища, с няколко български църкви. Така че всички можем да си обясним защо е това отношение към българите там. Има индикации, че това нещо може да се случи и в други щати на Съединените щати. А след като се появи тази карта, ми се обади пък един българин, който живее в Великобритания и той ми каза, че един от мобилните оператори на Великобритания предоставя опция под на бутон номер 5, когато се кликне да се получава информация на български език. Тоест, лека по лека българския започва наистина да става служебен език в различни места, в които има голяма българска диаспора. Хубава си моя горо, миришеш на младост, но все
ще ме попитате най-вероятно къде е най-голямата българска емиграция в момента. И това е в Европа, в Испания по-конкретно, на където изключително голямо количество българи, включително цели български села от определени региони, се преселват компактно и продължават да живеят там компактно. В Испания вече българите са нараснали на 200-300 хиляди, което се случва за един изключително кратък период от време. За не повече от 10 години, което наистина е впечатляващо. В Португалия, също въобще на Иберийския полуостров, вероятно заради добрия климат, българите растат главоломно от 7 на 70 хиляди. Сами може да си представите какво голямо количество е това. А пък, като казах, че цели села се изнасят в Испания, една голяма част от тези села са от родопския край. Разбира се, и от други краища на България българите вървят към чужбина. Това са тъжни факти, но може би не бива да ги разглеждаме вече от тази гледна точка, защото процесът продължава. Той най-вероятно ще бъде много активен и в следващите години. По-скоро тук институциите трябва да решат какво ще правят и какво искат да направят, дали да си подадат ръце и заедно да работят за това тези българи в някакъв момент или поне малка част от тях да се върнат с всички тежести на своето образование, тежести в добрия смисъл на думата и на своя професионален опит на трупа на друго място. Защото България има нужда от тях. А пък българският език, сами виждате, дори в епохата на глобализация, се оказва, че е един от немалките езици на Европа. На 6 ноември тази година обичаният кмет на Раднево, каскадьор, актьор, бизнесмен и изпълнител на музикална компания Пайнер Нончо Воденичаров щеше да навърши 61 години. На 30 май 2009 година по време на снимки на реалити шоу Survivor на филипинския остров Крамлан, той бе покосен от масивен инфаркт.
то някой ми открадне. Усмивката и хляба чере, до мене винаги застава. Един добър човек и верен, до мене винаги застава. Един добър човек и верен. Когато през нощта подлеца запали моята родна къща, еди ми дава своята стряга, а друг при хората ме връща. Еди ми дава своята стряга, а друг при хората ме връща. Защото всичко знае то. Един приятел верен струва, навярно повече от сто. Един приятел верен струва, навярно повече от. Роден в бунтовна Копривщица, Нончо Воденичаров не се примиряваше с неправди и носеше възрожденския дух народния си град в сърцето си. Животът му не бе песен, макар да преодоляваше трудности и пречки, но живееше с песента и със своите добри дела. И макар че днес Нончо не е сред нас, споменът за него е жив в сърцата на приятели и почитатели. Той продължава да живее с песните, които е изпял, с делата, които е оставил и с това, което е съградил. Между приятели до вчера, еди ми дава своето рамо, отново обижда намеря. Еди ми